Анца я включи. Аз я включа. Направо ще го изключим, направо ще го изключим. Ще идвам. Не знам, не имам да изключим. Той си. Върна! Върти се. Ще идвам, май. Харесавам душ. Какво става това? Сега ще го выключим. Чао, ще го выключим. Ще го май. Бургаски вечери, бургаски. Как го дори на някой. Дойде, бе. Това ще дойде. Асансьора дойде и към. Кажеш. Ти кой си имаш, бе? Се запал! Опа! Топа спрем ще му е, май. Бургаски вечери! Тихо, май.